Здравейте, уважаеми зрители! Днес, разбира се, е неделя, 7 юли, и ние отново с вас сме заедно в предаването за история, култура и геополитика «Време е за Македония». Това предаване е една съвместна продукция на Македонския научен институт и на Национална телевизия България 24. Аз съм Коста Филипов и ще бъда посредник между вас, между вашето любопитство и нашите гости днес в студиото. Започваме! И днес ще спазим традицията да имаме двама гости в студиото. Най-напред ще ни гостува доктор Антон Панчев по темата за местните избори в Албания, които се проведоха на 30 юни в изминалата неделя. След вторият ни гост ще бъде професор доктор Георги Минчев, с който ще разговаряме за слепченския поименник. И разбира се, в края между двамата гости отново рубриката «Памет» на нашия редактор Владимир Митов, който ще ни говори днес за живота и делото на Васил Чекаларов. Да направим сега една малка пауза с още един каш и да продължим с нашия първи гост днес. Представяме ви нашия първи гост днес, доктор Антон Панчев от Софийския университет. Ако се наложи, той ще даде повече информация за самия себе си. Аз ще го представя като един от най-добрите албанисти в Република България, в нашата академична наука. Наскоро той се завърна от Косово, където участва в две научни конференции. Нали така беше? Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно отново да бъда с вас. Но темата, по която днес ще разговаряме, както вече ви казах, това са местните избори в Албания, които се проведоха на 30 юни тази година, предишната неделя. Доктор Панчев е специалист, разбира се, и по въпроса с Албания, и смятам, че сме постъпили най-правилно, когато сме отправили покана към него да ни гостува днес в студиото по тази тема. Доктор Панчев, какво да кажем за изборите на 30 юни? Изключително ниска активност, 21,6. Май, че това е рекорд в периода на прехода в Албания, или има и други такива примери? Слава Богу, местните избори в неделя не преминаха толкова зле, колкото се очакваше. Първо, нямаше насилие, както дори аз самия съм очаквал. Имаше протести на опозицията. Дните преди изборите имаше насилие. Протестиращи нападаха избирателни секции, не позволяваха изборните материали да бъдат внесени. Кметовете от опозицията заключваха избирателните секции. Трябваше да се търсят нови. Но все пак в самия ден на изборите нямаше насилие. Второ, все пак активността не беше чак толкова малка. Като гледаме процентите, тя е изключително малка, но всъщност трябва да имаме предвид, че в Албания има този проблем, който имаме и ние с избирателните списъци. В избирателните списъци в Албания са регистрирани над 3,5 милиона избиратели, а реално в Албания не живеят повече от 2,5 милиона души. Същата тенденция виждаме, същата практика, да. Може би си виждаме и в Република Северна Македония, и в Косово, да. Които вие познавате много добре. Ако сравним активността с предните местни избори 2015 година, гласуваха два пъти по-малко хора. Да, бойкота на опозицията до голяма степен е успешен, но също може да каже и Еди Рама, че при социалистите нямаше отлив на гласове. Успяха да си консолидират електората, който излезе да гласува. Така че и двете страни, както обикновено става балканската реалност, се чувстват победители по един или друг начин от изборите. Но все пак, ето сега, преди само във вторник бяха обявени резултатите от Държавната избирателна комисия в Албания и се оказа, че от 61 общини на територията на цяла Албания, 57 са спечелени от кандидатите на социалистическата партия, управляващата социалистическа партия, на премиера Еди Рама. Това не създава ли някакъв, как да кажа, някакъв дисбаланс в политическата игра, ако мога така да кажа? Макар че местните избори си имат своята специфика, разбира се. Създаде дисбаланс, естествено. Дори предизвика доста негативни спомени от миналото. Само преди 30 години в Албания имаше еднопартийни избори.
Така че наистина на много места не се излъчиха легитимни кметове, легитимни общински съветници. Самата история около изборите, декрета, указа на президента Мета, който ги отмени и ги пренасрочи за 13 октомври, поставя под съмнение тяхната юридическа легитимност. Не се знае как ще се реши този въпрос при неработещ конституционен съд. Не се знае кога ще бъде възстановена работата на съда, защото има само един действащ конституционен съдия, а трябва да съдебе. Това липсата на конституционен съд и на върховен съд означава ли, че ако се появят някакви жалби за нарушение или манипулации някъде в гласуването, няма да бъдат разгледани. Така няма ли? Как да няма кой, така ли? Няма кой. А самите избори също могат да бъдат за бъдеще. Трябва да се стигне някакво до диалог и компромис между управляващи и опозиция, могат да бъдат предмет на договорка. Дали да бъдат проведени нови местни избори. Така че наистина има големи неясноти какво ще се случи с новите управляващи на местно равнище. Естествено, както казахме, изборите на практика бяха еднопартийни. Да. Социалистическата партия, дори горе-долу в половината от общините, имаше само един единствен неин кандидат. Както казваме ние в популярната лексика, кушия с един кон, така ли? Да, така беше. Напревара с един, да, с един кандидат. Реалността е такава. Все пак, тук трябва да споменем, че международният фактор в лицето на Европейския съюз на Съединените щати не беше изобщо ентусиазиран по начина, по който се рази политическата ситуация и как се проведоха тези избори, но в същото време те бяха и приети. Според международните наблюдатели, които бяха доста оскъдни като брой всъщност, в общи линии гласуването е преминало добре и не е имало някакви големи, сериозни нарушения. Така че изборите в крайна сметка бяха приети от така наречената международна общност, като има голямо значение за развитието на процесите в Албания. Ако не се лъжа, дори преди изборите, когато се спореше дали ще бъде изпълнен заканата на Еди Рама да проведе местни избори, или пък ще се съобразят с указа на президента Елир Мета да не бъдат провеждани тези избори, мисля, че от Съединените американски щати и от Брюксел, от Европейския съюз, дойдоха сигнали, че избори все пак трябва да има. И че това е някаква част от демократичния процес. Да, просто за Европейския съюз, за Брюксел, за Вашингтон, за Германия, Франция, приоритет е стабилността. И тук Еди Рама, правителството, печели леко предимство пред опозицията, защото се представя като единствения гарант на стабилността в Албания, докато според тях опозицията внася доста анархистични елементи в целия политически процес в страната. И действително имаше и доста възмущение сред президента Мета, дори днес и сред лидерите на опозицията, най-вече Баша, които казаха, че са разочаровани от международната общност. Извинявайте, че се ви прекъсвам, но понеже стана дума за президента Елир Мета, видях някои сайтове, излъчиха негови снимки в деня на избора на 30 юни, когато той с приятели и роднини по банско така облекло, неглиже, както се казва, на един от плажовете в Адриатическо море. Тук малко Мета... Не знам дали това е самата истина или не е някак. Върна символния жест на своя голям личен опонент Еди Рама, на мисия-председателя, защото когато при няколко дни Мета отиде в 5 часа сутринта в президентството и чакаше Рама, Рама отиде на басейн. Тук, такава една закачка. Просто да, има си на доста ниско ниво, за съжаление, между двамата лидери в Албания. Съгласен съм, че това е ниска топка. Да, за съжаление така. Личната неприязан много доминира политическия пейзаж в Албания от самото начало, от 91-та от промените. И така Мета и Рама възобновиха тези грозни традиции от 90-те години. Доктор Панчев, изборите така или иначе преминаха, колкото са гласували, очевидно международната общност, както и вие казахте, ги признава за легитимни, но това означава ли, че общата криза, в която Албания се намира, ще се задълбочава или пак ще се гони някакво дъно, както
обичаме да казваме. За съжаление, светлина не се вижда изобщо в тунела за разрешаване на политическата криза. Рама, социалистическата партия твърдят, че правителството си работи, ще продължат с реформата на правосъдието, с други реформи. Надяват се да получат през октомври дата за започване на преговори с Европейския съюз, което е доста голямо съмнение. Това ще бъде следващия въпрос, вероятно, по който ще поговорим. Да. И всякакви призиви, опити, инициативи не успяват да започнат някакъв диалог между страните. Опозицията твърдо настоява предсрочни избори, оставка на правителството, никакъв друг вариант не ги задоволява. Както казахме, правителството отказва. Албания вече има един много горчив опит 96-97 година, когато имаше гражданска война, фази гражданска война в страната. Тогава май се беше стигнало до един солиден разпад на държавността. Да, на... имаше над 1000 жертви. Спомням си. За щастие Албания преминала този период, просто защото недоволството, социалното и економическото недоволство се отушава чрез емиграцията към западноевропейските държави. Да. Тоест Албания вече го няма този конфликтен икономически социален конфликт. Конфликта е главно на политическа основа. Разбира се, на някаква племенна или може би има ли семейна. Къде познаваме традициите албанските, така да се каже в това отношение. Наистина, тези разлики между севера и юга повече от век изследователи, учени се опитват да обяснат, търсят различията, географските, социалните, историческите, културните, езиковите, дори в някаква степен и религиозните традиции, които така дълбоко разделя тази малка държава на две части, които вече близо 30 години демокрация не могат да бъдат преодолени. Наистина може и там вече да търсим хипотезите, причините за този дълбок политически разлом. Да. Но това е и в Албания. Може би единствената надежда за разрешаване на кризата е решителната намеса на международния фактор. Все пак чухме, че онзи ден президентът Илир Мета е направил конкретно предложение за датата 13 октомври, на което се проведат предсрочни парламентарни и президентски избори, което мене вероятно и вас ви очудва, защото до сега избора на държавен глава става от парламента, нали така? Да, разбира се, трябва да се промени конституцията, което е невъзможно. Което пък не е невъзможно в присъствието на легитимни съдебни институции, като Конституционния съд, Върховния съд. Опозицията твърди, че парламентът е нелегитимен, защото той трябва да се стане 140 депутати. В февруари депутатите от опозицията напуснаха. Много от тях бяха замесени от следващите в листата, които заради лични облаги приеха да бъдат депутати, има 129. Да. И според експерти от опозицията казват, че парламента няма 140 човека и той не е легитимен, трябва да се разпусне. И пак нямаме Конституционния съд, който да реши този въпрос. Тоест имаме един огромен възел от такива юридически конституционни противоречия, който няма как да бъде развързан. Разбирам. И в Албания, де-факто, отсъства в правовата държава. Върховенството на правото го няма по тази причина. Албания не получи, както беше обещано на 18 юни, дата за начало на преговори за членство в Европейския съюз. Заедно с Северна Македония решението беше отложено за октомври тази година. Как мислите цялата тази ситуация, която беше с протестите преди изборите, тези няколко месеца, ако не се лъжа? 9 протеста големи бяха осъществени под призива и организацията на опозиционната демократическа партия. Цялата тази ситуация, нестабилност, неработещи институции, нефункционалност на държавната система, не е ли, да кажем, била аргумент за вземането на това решение, за отлагането на датата за Република Албания и Северна Македония за есента? Няма съмнение, че събитията последните 6 месеца
от началото на 2019 година, сериозно повлияха и върху решението на Европейския съюз, на Европейската комисия, като въобще на европейските институции да не започват преговори с Албания. Проблемът е, че много малко вероятно това да се случи през октомври. Очевидно ще бъде оставено за някакъв последващ етап решаването на този въпрос. Като че ли това ли е нашата прогноза, че и през октомври няма Албания да има решение? Албания не вярвам да получи. Тук големия проблем е, големия въпрос е дали Албания и Република Северна Македония ще бъдат разделени. Да. Има аргументи за, аргументи против, от различно естество, но може би това е даже по-големия въпрос и проблем, защото в Република Северна Македония вече, може би, са прави и лидерите управляващите казват, че Албания е воденичния камък, по-образно казано. Ние помним пример за нашето кандидатстване за членство в Европейския съюз и вие го знаете, когато бяхме в дует с Румъния и когато в такива моменти се появяваха взаимни обвинения между двете страни, че едната пречи на другата. И горе-долу обвиненията, които си отправяхме, бяха сходни, но сега наистина някак си, поне видимо, ситуацията в Албания е по-драматична, ако мога да кажа така, в сравнение с тази в Република Северна Македония. Макар че и там, в Република Северна Македония, има достатъчно много проблеми, които биха могли да станат аргумент на Европейската комисия, когато тя бъде съставена и когато заработи, да вземе друго решение и да каже, ще ви отложим още малко, почакайте и така нататък. Нещо за... Точно така, да. Да. Това е големия проблем, големия въпрос, който крие много рискове. И въобще не само за ситуацията в Албания и Република Северна Македония, но и за стабилността на региона. Имате ли някаква информация в областите в Албания, които ние считаме, че има българско малцинство, как са гласували, кои са избрани, как са избрани? Имате ли някаква ваша... Община Пустец отбеляза най-голямата избирателна активност в Албания. Над 50%, ако не се лъжи. Да, 55%. Да. Това е района на Мала Преспа. Да, на Мала Преспа. Преспанското езеро. Имаше избирателни материали на български език в тези общини, в Източна Албания, в Югоизточна Албания, където има декларирани българи, българска общност. Така че имахме едно позитивно развитие на тези избори. Да се надяваме, че в следващите дни ще получим повече информация за избраните кметове и членове на общинските съвети в тези райони на... Да, кметовете се знаят. Кметовете се знаят, да. Така, какво от тук нататък, Албания? Какво предстои? Какво, верно, започва летен сезон, който обикновено е малко по-така релаксиращ от политическа гледна точка, но така или иначе, когато имаш сериозни проблеми вътре в държавата, няма лято, няма зима, би трябвало да се работи. Какво очаквате от премиера Еди Рама в следващите седмици, месеци до активния политически сезон през есента? Местните избори в страната действително бяха важен вододел, което повиши до голяма степен политическото напрежение. След като те отпадат, между управляващи опозиции просто няма терен за чак толкова за пряк сблъсък по определен въпрос, в определен област. Така че е възможно да понамалее политическото противопоставяне. Самата демократическа партия, главната опозиционна сила, доста влиятелни фигури от близкото минало, критикуваха Люзин Баша. Те е лидера на демократите, да, нали така? На демократите, че с изваждането на партията от парламента, с неучастието на местните избори, до голяма степен отслаби опозицията на партията. А сега в Албания партията, която е на власт, дава прехрана на доста свои активисти, които ги включва в местните и централните институции. Защо ли не се очудвам, като знам и примера и с другите съседни балкански държави, в известен смисъл и България, да, разбира се. Ситуацията е доста по-позитивна и по-добра това отношение. В Албания
да не звучи преувеличено, но абсолютно всяка длъжност в публична, в институция на местната власт, на централната власт, трябва да имаш политическа протекция. До голяма степен е много вярно. И сега се притесняват, че много активисти на Демократическата партия ще бъдат просто изгонени от структурите на местната власт, от различните агенции, институции, което ще удари тежко актива на тази партия. Така че и при Баша има някаква опозиция, вече вътрешно-партийна да. Има опозиция, да. Като при Рама всъщност няма такова нещо. Това засилва и позицията на Еди Рама при едни бъдещи преговори с опозиционните партии. Правят се опити за създаване на нови опозиционни партии от бивши депутати от Демократическата партия. Едва ли ще бъдат успешни, но юли-август като че ли трябва да очакваме спадане на политическото напрежение. Правителството ще твърди, че работи за провеждане на реформите, най-вече правосъдната, за получаване на дата за преговори. Така че, може би, малко ще позатихне напрежението там. Уважаеми зрители, доктор Антон Панчев от Софийския университет за изборите, местните избори, проведени на 30 юни предишната неделя в Албания. Сега идва ред на нашата редовна рубрика «Памет» с редактора на предаването Владимир Митов. Както ви казах, той днес ще говори за живота и делото на един от най-обаятелните ръководители на борбите на българите за национално освобождение в Османската империя, Васил Чакларов, Костурския войвода. Здравейте, уважаеми приятели! Вие сте с рубриката «Памет». Аз съм Владимир Митов и днес ще ви разкажа за Васил Чакларов. Васил Чакларов е роден в Костурското село Смърдъж през 1874 година. Отрано емигрира в България и се включва в редиците на Върховния Македоно-Одрински комитет под председателството на поручик Борис Сарафов. По време на Илинденско-Преображенското въстание Васил Чакларов вече е един от главните ръководители на ВМРО в Костурско. Има основна заслуга за доброто въоръжаване в Костурска и Ларинска околия, чрез уредения канал за закупуване на оръжие от Гърция. Като представител на Костурския революционен регион, Чакларов присъства на Смилевския конгрес от пролета на 1903 година, където се решава за вдигане на въстание в Битолския революционен окръг. По време на Илинденско-Преображенското въстание, Чакларов се проявява като смел водач и талантлив тактик. Обединените костурски чети за кратко освобождават селата Клисура и Невеска. След потушаването на Илинденско-Преображенското въстание, Чакларов се установява в София. Към очерталото се идейно разделение в редиците на ВМРО, Чакларов се присъединява към групата на тъй наречените сарафисти. Участва в учредение от Борис Сарафов временен комитет, който безуспешно се опитва да оглави вътрешната организация. През март 1908 година участва като делегат на Кюстендилския конгрес. По време на Балканската война Чакларов се включва в бойните отряди на Македоно-Одринското опълчение от българската армия. Командира на чета номер 4, съединена с обединена Костурска чета, предназначена да оперира в Костурско и Леринско. Още в първите седмици на войната смелите действия на отряда всяват паника сред деморализираната турска армия и подпомагат настъпващата от юг гръцка армия. След като освобождава редица селища през ноември 1902 година, четата му влиза в град Костур. През фаталното лято на 1913 година, в дните преди началото на Междусъюзническата война, Васил Чакларов отново се включва в Македоно-Одринското опълчение. Въпреки крайните неблагоприятни, дори безнадежни условия, неговата чета извършва дълбок рейд към Беломорска Македония. Изолиран на стотици километри от редовната българска армия, след поредица от сражения, отрядът на Чакларов е сразен. Получил многократни ранявания, войводата загива геройски при село Белкамен. Смъртта му е тежък удар за българщината в Костурско. Уважаеми зрители, това беше
бяха размислите на нашия редактор Владимир Митов за живота и делото на големия Васил Чакаларов, Костовския войвода. Аз ще помоля от апаратната да ни покажат две снимки, които сме се опитаме да направим съпоставка. Ето, на една от тях вие виждате войводата Васил Чакаларов на кон. Имайте предвид, историческата истина гласи, че това е снимка, на която Чакаларов позира върху специално приготвен кон, осигурен от фотоателието, в което е направена тази снимка. Това потвърждава нашето твърдение, което и друг път е правено в това студио, че Македонското национално освободително движение на българите от Македония е пешо движение, което пък противоречи на цялата онази кавалерия, с която е изпълнена днес северо-македонската столица Скопие. И ако видите другата снимка, това е вече Чакаларов като паметник от проекта Скопие 2014. Паметника се намира само на 50 метра от българското посолство в столицата Скопие, на която няма нищо общо на този сериозен, замислен, усмихнат мъж от времето от 1903 година, от Илинденското въстание. А тук е Чакаларов, по общото мнение на всички, повечето, да кажем, шигаджи в северо-македонската столица Скопие. Това е, Чакаларов е представен един като един съвременен терорист с цялата тази негова вложена енергия в това да държи, насочва револвера. Благодаря на колегите. Ние сега продължаваме с нашия втори гост, професор доктор Георги Минчев, който не за пръв път е в нашото студио. Професор Минчев, през цялото време, когато се готвих за днешния наш разговор, имах едно притеснение, че неправилно произнасям темата на нашия разговор, Слепченския поименник. Не съм достатъчно сигурен, че това е точното наименование и това е точната тема. Бихте ли ми помогнали да кажем на нашите зрители какво точно... Значи става дума не за поименник, а за поменик. Поменика също съдържа имена. Ето ви, разбрах, да. Но това човек са имена, които се записват за здраве или за мъртви и се четат по време на Евхаристията, по време на литургията. Оттам поменик. Само, че ние няма да говорим само за един поменик от Слепче, защото се оказва, че Слепческия манастир... Да уточним, че става дума наистина за Слепческия манастир, за Слепческия който се намира днес на територията. На около 4 км от Демир Хисар в Северна Македония. Чудесно, да. Йоан Предтеча, или ако използваме гръцката дума Продром, но Предтеча е калка на гръцкото ето, Продром. Ето, го виждаме го, да. Ето, това е... Слепченския манастир Свети Йоан Предтеча или Свети Йоан Продром. Да не се бърка с друг слепченски манастир, около Прилеп, нали, също има Слепче. Всъщност този топоним Слепче, хайде, за да е по-интересно за нашите зрители, е умолително, има такова село има и в Родопите, Слепче. Не. Слепче е умолително от слепец, Слепче. Ага. Да. И сега тук, за да може да, преди да минем към помениците, няколко думи за манастира. Има някаква версия, че цар Самуил те има са в основата... Две версии. Две версии, да ги чуем тогава. Айде сега двете версии. Да. Първата версия, нали, Слепче, умалително от слепец. Слепец, Слепче. И тя е свързана именно с, разбира се, като става дума за Самуил, за ослепените Самуилови войници. Част от тях след битката при Беласица не стигат до столицата, а остават именно на територията на селото Слепче, където Косара, дъщерята на Самуил, била изградила конаци. Аз понеже цитирам легендата, защото да, това е, нали... И те в тези конаци спират и оттам, понеже били ослепени войниците, Слепче. Ставано. Има обаче една друго предание, че двама монаси от Бигурския манастир. Mm-hmm. Интересно, че той също се е казвал Йоан Предтеча. Да. И се казва Йоан Предтеча, Бигурския манастир. Напускат своята обител против заповедта на игумена да не пускат манастира
И по пътя обаче осъзнават своята грешка и се помолват на Господ да ги накаже. И той ги ослепява и ги ослепява точно там, където е манастир. Сега Слепченския манастир, и оттам Слепченски манастир. Сега, къде е историческата истина? Преданията са много хубави, нали? Но всъщност сведения за манастира преди 14 век няма. Има обаче сведения за селото Слепче и като стана дума за битката при Беласица и за Василий Българоубиец, в една грамота на Василий, II Българоубиец от началото на 11 век, се споменава някой си слепец, който е основал село. И става дума явно, че този слепец, умалителното после Слепче, основава селото някъде, значи той е съществувал в началото на 11 век. А манастира, най-ранните данни за него, са от 14 век. Това са горе-долу историческите така, преданията и историческата истина, така да се каже, за манастира. За манастира. Да. Така, след 13-14 век ролята на манастира за славинизацията или... Много е важна. Значи, въобще Слепченския манастир, той в последно време много материали се появиха за него, но особено важен е 16 век. 16 век, първата половина на 16 век, когато Огридската архиепископия е оглавена от българин. Това е Охридски архиепископ Прохор. Там има едно, ако могат да го пуснат, една фреска от една църква близо до Охрид. Прохор Охридски много се е грижил за славянизацията, тъй като малко по-нататък още това е Охридския. Ето, това е фреската, на която е представен архиепископ Прохор. И стремял се да въвежда славянско богослужение. Значи, по това време той, Охридската архиепископия, е много обширни територии заема в Южна Италия. Влашките и молдавските войводи също се присъединяват по това време към Охридската архиепископия. И Прохор Охридски много е държал богослужението да се извършва на църковно-славянски. И по негов патронат са преписвани много богослужебни книги от по-стари книги. И братството в Слепченския манастир има голяма заслуга за славянизацията на региона. Включително, като най-известен от тях, е един известен монах, книжовник, Висарион Дебърски, който подготвя и ученици. Много други ученици има, които също поредва Слепченския манастир. Така че този 16 век е много важен. И самия Висарион Дебърски е преди всичко преписвач, но и автор на едно оригинално съчинение. Според последните изследвания, около 22 ръкописа, пръснати по различните краища на света, защото историята на Слепченската библиотека е много интересна, може би ще стане дума за това след малко, са негово дело. И вие споменахте църковно-славянски език, на който са извършвани богослуженията. Това всъщност не е ли старобългарски език или... Значи 16 век вече няма старобългарски език. Да. Сега, това е един... Такъв е бил език. Тук трябва да засегнем голямата тема, извинявайте, за Ресовския правопис и за значението на печката патриаршия. Защото всъщност печката патриаршия, печкия патриарх, чието седалище сега се намира на територията на Косово. Да. Да. Но между 16 и 17 век печката патриаршия също има голямо значение за славянизацията и за, така да се каже, антигръцката насоченост на литургичния и църковния живот сред славяните на Балканите. Какво е Ресовския правопис? Ако отворим различни описи на ръкописи, ще видим, че повечето казват, ръкописът е сръбски, защото е
без голяма носовка, без малка носовка, с яд, преобладава малък ер. Това, което е характерно за ресевския правопис, щом като е ресевски, той е сръбски. Добре. Тогава как може да обясним факта, че книжовници още от 15 век, като Владислав Граматик, който работи в Рилския манастир, пише повест за пренасене на мощите на св. Йоан Рилски от Търново в Рилския манастир. Работи основната си част от живота, прекарва около Скопие в Жеглиговския манастир. Сега той е сръбски автор ли е в такъв случай? Или как да обясним, че ето има един книжовник, Милко Котленски от село Котъл, който ето оставил един часослов, който е издържан са в ресовски правопис и го е писал в Котъл. Значи ли това, че ръкописът е сръбски? Просто ресавския правопис, който между другото тази реформа е направена от един от учениците на Константин, извинявайте, на патриарх Евтимий, Константин Костенечки, известен в Сърбия като Константин Философ, тази норма е била много авторитетна за всички балкански славяни. Така че на ресавски, с ресавски правопис са писали както сърби, така и българи. За разлика от румънците, които пък продължава средно-българската норма с всичките големи и малки носовки във Влашко и Молдави. Така, така че не може да се каже, че ако един ръкопис е ресовски, всичките ръкописи на Владислав Граматик, също на Висарион Дебърски, са издържани в тази, с тази правописна норма, но това не може да се каже, че те са сръбски. Разбрах. Да вървим по-насам във времето, 19 век, когато... Ами много интересно 19 век. Тук може да покажем един известен руски славист Виктор Григорович. Една снимка с... Това е него, Антонин Капустин, малко другия. За него също ще стане дума. Така, 19 век започват едни проучвания на славянското културно наследство, което... И по Балканите започват да пътешестват много учени, предимно руски. Един от тях е Виктор Григорович, който е професор в Казан, в Одеса, в Москва. И той някъде 40-те години на 19 век посещава българските земи, впоследствие издава своя очерк за пътешествие. Това ли е? Това е Виктор Григорович, да, с мундура на професор от Одеския университет. Да. И издава един очерк за пътешествията по европейска Турция. Ето, това е изданието. И той посещава Охрид, посещава и Слепченския манастир. Сега, много интересно. И много ръкописи взима и от Охрид, и от Слепче. Сега много интересно той как описва посещението си в Слепченския манастир. И тук съм си го взял, записал съм си го да го цитирам точно. И сега тръгва той от Охрид Григорович и тъй като монасите от Слепченския манастир, които по това време са били четирима, са били почасни треби по селата. Не? И го посреща пазача на Слепченския манастир, сам който е бил, и той се е представил като векил, значи нещо като пълномощник на турски, нещо такова. И Григорович пише, още в Охрид, ето сега тук вече цитирам точно какво казва Григорович, още в Охрид аз изморих позволение от митрополита да се запознае с забележителностите на епархията, към която принадлежи и манастирът в Слепч. Очаквайки отговори от игумена, до когото изпратих специално писмо, намерих в манастира една незаключена стая, разположена над конюшната, където на рафтове и на земята лежаха 60 изпоцапани ръкописа и листове от ръкописи. Това е цяло богатство. Възползвайки се от тази находка, пише тата Григорович, пред очите на добрия недоумяваш векил, аз се заех с изследването на книгохранилището. Край на цитата и толкова казва за манастира в Слепче. И после в сбирката на Григорович, ръкописи от тази сбирка има и в Петербург и в Москва, но основната част от сбирката е в Одеса, където той също е бил професор, се намират ръкописи от Слепченския манастир, между тях и този поменик Слепченски, той също се намира в сбирката на Слепченския манастир.
По-късно в манастири и други ход. Там показаха един архимандрит, Антонин Капустин, който има голямо значение за превръщането на Йерусалим в така православна твърдина. Той е така един от основателите на руската православна мисия в Йерусалим. Той е бил и византинист по образование. Също пътешества по Румелия, така назовава очерка си. Също е посещавал магазина в Слепче. И така. И така до 1903 година, когато идва и Линденското въстание. Когато така идва и през август манастира на два пъти е бастисван. Първия път от Башибузук и изколват много манастирски работници от манастира. А по-късно през август и от редовен аскер е завладяван манастира. И вече след и Линденското въстание манастира преминава под църковната юрисдикция на българската екзархия в Цариград. Горе-долу това е историята на манастира. Манастира. Така, сега да поговорим малко за значението на всичко това, което е сътворено в зад манастирските стени, зад манастирските двери, ако мога така да кажа. Да. За поминиците на свети Йоан Бродром и ролята им за топонимията. Топонимията, значи с географските названия. И антропонимията, и личните имена. Забравих само нещо да кажа за историята, че това е важно, извинявайте, но по време на Втората световна война, знаем, че по инициатива на Богдан Филов в Македония работят български научни експедиции. Член на една от такава експедиция е известният български изкуствовед Асен Василиев, който заснима много материал фотографски в Слепченския манастир и сега фотоархива му се намира в Центъра за славяно-византийски проучвания Иван Дуйчев, но той също е допринесъл много за проучване на историята на художественото наследство от Слепченския манастир. Това забравих да кажа за Асен Василий. Ами вижте сега, значи, както вече имах възможност да спомена, ръкописите са изнасени периодически от манастира. Те са пръснати по руски библиотеки, сръбски, в Националната библиотека Свети Кирил и Методий, в Църковния институт и музей българския към Светия Синод. И много, мен най-много ме интересуваха, разбира се, помениците, защото те са много. Имаме 5 поменика от Слепческия манастир, съставени по различно време, като два са най-старите. Този, който се съхранява в Одеса, от сбирката на Григорович, за който споменах, който по всяка вероятност именно Григорович от онази стая на заключене го е измъкнал от манастира. И един също от 16 век, който може да се каже, че е почти близнак на одеския поменик, който се съхранява в Националната библиотека Свети Кирил и Методий в София. Знам, че вие ходихте в Одеса да работите. Да, сега точно тогава, тъй като ръкописът е публикуван, непълно обаче, публикуван още от Йордан Иванов в български старини из Македония. Не. На базата на публикацията на Йордан Иванов и на базата на сбирката на Григорович, един много известен руски диалектолог Селищев, който през целия си живот, труден живот, между другото, е твърдял, че македонските говори са част от българската езикова територия, използва този материал, топонимите, значи географските названия и антропонимите, личните названия, за Полук и неговото българско население. Той има различни публикации Селище. И аз не очаквах много от ръкописа. Аз бях по друга работа в Одеса, понеже се занимавам там с богомилите. Там има един ръкопис, който е много важен. Един трактат срещу ересите, византийски в български превод. Но исках да го погледна ръкописа, все пак, нали, интересно е. И установих, така както го погледнах, започнах да го сравнявам с това, което е публикувал Йордан Иванов. И се оказа, че има още много какво да се желая, за да бъде една добра публикация.
Какво представлява този поменик? Вижте сега, той е много един хубав, красив устав. Първите няколко листа, 10 на брой, 9, извинявайте, съм от, наистина от 16 век, както и началото на самите част с имената, като някои от тези първи листове, те са идентифицирани с почерка именно на Висарион Дебърски. Така че той участвал в преписването на най-старата част. Тя е много интересна, между другото, защото всъщност поменика какво представлява? Той е едно време, това са, в Византия, това са му казвали диптихо, диптихос, двустранен. Това са били най-често две дъски съединени. От едната страна са имената за помен на живи по време на литургия, от другата на мъртви. Оттам диптих. Диптихос. И по един много строга иерархия. Първо патриарси православни, после императори, царе, архиепископи, игумени, черни монаси, бяло духовенство и миряни. Отделно мъже, отделно жени. И в полето са отбелязвани и местата, откъдето са тези хора. Нали? Но първите 9 листа от одеския поменик се оказа, че са много интересни, защото там всъщност има едни като литургически указания как трябва да се извършва помена и кой трябва да бъде вписван в поменик. Много дълго търсих някакви гръцки съответствия, защото нали, аз винаги не вярвам, когато някой каже, че това е оригинално славянско. Много често, като кажа, че оригинално славянско, се появява някакъв гръцки текст отзад, но тук поне до сега не съм намерил такъв текст. И може да се каже, че този текст, който всъщност днес може да кажем, че е протокол от събранието на монасите, да, което се е състоява в манастира. С някаква модерна терминология да използваме. Да, точно така. Да стане по-ясно на нашите зрители. Да, през 1544 година събрали се монасите. Да. Да. Тогава игумен е бил Игнатий и са решили как трябва да бъде бъдат извършвани помените, как трябва да бъде извършвана литията, дяконските ектении и кой трябва да бъде вписван там. И с много строги забрани. Аз тук пак взимам да цитирам нещо. Значи, ето какво пише в началото на ръкописа. Братята, които се представят пред Христа, нали, в манастира, значи от манастирското братство, да се вписват в поменика, когато се погребват. Ако някой дръзне да се впише сам или да впише баща си, майка си или някой от сродниците си без разрешение на игумена, еклезиарха, т.е. предстоятеля на църквата, както и на цялото братство, на такъв место да се прави помен, той да бъде изхвърлен от книгите на живота и да се впише в погибелните книги. И сега, това предупреждение не е случайно, защото монасите са получавали доста добри пари от вписването в поменика. И тогава ли е ставало дума за пари? Те, за това ще говорим. Да, защото за всяко име, което поклонника дама на монаха да го впише в поменика, то остава. Различни са били сумите. 5 гроша, 10 гроша. Да, или в натура. Жито, восък. И така е било чак до 19 век, защото последните вписвания в този поменик, най-старата част от 16 век, но после през вековете допълнително са вписвани други имена и други селища. И не случайно в началото на 20 век вече, тези в публикации, които е споменаван Слепченския манастир, се пише, че той е в едно много добро икономическо състояние. Това икономическо състояние, между другото, се дължи точно на помените, които монасите са извършвали по време на Евхаристията, по време на литургията. И много е интересен този поменик. Значи, там следват имена на царе и царици, като там са споменани само един цар и една царица, Михаил и Теодора. И според Йордан Иванов, той публикува по-голямата част от поменика, се твърди, че това е бил, той твърди в смисъл, Йордан Иванов, че това е Михаил 8-ми палеолог и жена му Теодора. И това също не е случайно, защото той е бил император през втората половина на 13 век и е дарявал големи суми на Охридската архиепископия.
няма други царски имена. И после има много, сега няма да се спирам тук за архиепископи, монаси, най-интересни са миряните, които там са разделени за селищата. Много е важно, нали, с много хубава в старата част, такъв едър шрифт, устав, както се казва, са изписвани имената, а отстрани с един много красив курсив селищата, откъдето са били тези хора, това които е са... много сериозна документален архив. Да. И за това ви казах, че и Селищев, и други учени са използвали тези материали за изследвания върху топонимията, преди всичко, на Македония. Интересното обаче, да, само да завърша, интересното е, че този поменик от Слепче, там няма предимно, разбира се, са градове и села от Охридската архиепископия. Самия Охрид, Прилеп, Струга, Водяни, Слепче, но има и от така по-източните български територии, Кюстендил, село Рила и така нататък, които, между другото, те не са били в състава на Охридската архиепископия, защото те по това време през 16 век влизали в състава на Печката патриаршия. И Кюстендил, и Рилския манастир също е бил под юрисдикцията на Печката патриаршия. Това означава, че всъщност манастирът в Слепче е притеглял, така да се каже, поклонници от всички български земи. Понеже вече сме към края на нашето време, определено ни за предаването, искам все пак да обобщим по някакъв начин всичко това, което казахте, което беше крайно интересно и да си призная, беше ново и за мен, който уж съм изкушен от тази материя. Да казах само две думи. Значи, този поменик, аз говоря за Одеския, той се нуждае от едно ново издание и той трябва да бъде непременно сравнен с този поменик от 16 век, който се съхранява в библиотеката, Националната библиотека. Добрият български изкуствовед Иванка Гергова през 2006 година направи един много сериозен изследване върху помениците от Македония в българските ръкописни сбирки. Тя не се спира на подробно на Одеския поменик, но аз като с изкушено око на палеограф, като ги сравних почерците на двата ръкописа, те са почти ръкописи близнаци, а и самата структура на отделните листове показва, че има влияние между двата поменика и те се нуждаят от едно сериозно проучване, от едно сериозно издание, поне Одеския поменик. Да, това е. На всичко, на основата на всичко това, което казахте, дали може да поговорим малко за значението на Македония в българската книжевност, българската развитието на българската книжовност? Можем. Защо да не можем? Можем, като се започне от Охридската книжовна школа, учениците на Кирил и Методий, Климент и Наум, и като се мине през цялото средновековие, там имаше една снимка на един апостол Охридски, който Григорович, който също е бил в манастира Слепче. Той е от 12 век, което някой каза, да, той може би е писал в манастира. По всяка вероятност той е служил на по-късни преписвачи, които за тях той е бил образец, който са преписвали. Така че през цялото съществуване на българската държавност, говоря за Първо царство, Византийско владичество, Второ царство, както и през епохата на турското робство, македонските земи имат изключително значение за развитието на българската книжовност и българската култура. 15 век, като споменах Владислав Граматик, 16 век Бисарион Дебърски и не само Бисарион Дебърски. За 19 век, вече като дойдем при Възраждането, Миладинов и Григор Перличев и така нататък, вече за това да не говоря. Разбира се. Това вече, това понеже е по-популярно, по-близко е до нас, по-популярно и ние го знаем и много често разговаряме с него, за него в студиото, но точно това в тия средните векове, които все пак... И турското робство. Особено този 16 век, защото после някакси през 17-18 век, поне тези ръкописи, които са пръснати слепченските по различни
книгохранилища или са много малко и така, но 16 век, значи изглежда, че наистина това, че Прохор Охридски е бил архиепископ на Охридската архиепископия, има огромно значение за славянизацията. Тук само може би ще завърша, че Григор Перличев, който в своята автобиография казва ми, че то в Охрид във всички църкви служаха на гръцките. Имаше двама-трима души, които можеха да четат църковно-славянски, ама те на тези църковно-славянските книги им казваха сръбски. Не. Самия Григор Перличев започва като грък. Дали? Да, знаем го това. За да... Докато дойде времето на Миладиновци, докато българщината просто започва да играе голяма роля и самия Григор Перличев е една много интересна фигура в това отношение. Така че Македония има много голямо значение за българската култура и по-старата традиция, особено Охридската книжовна школа, книжовното наследство на Свети Климент Охридски, на Свети Наум Охридски, то е проучвано, нали? Но това, което става, ето този 16 век, хубава конференция направиха колегите, българският 16 век излезе един том с статии, вече споменах за това, там много често се коментира също книжовното наследство на Висарион Дебърски. Така че не бива да забравяме и тези векове, които в последно време и в страна на македонските колеги има интерес. 2017 направиха една конференция точно в Слепче, с много силно българско участие в конференцията също. И така. Има ли спор между учените от тата границата и нашите за характера на... Кой какъв е? Кой какъв е? Има, разбира се, че има, но пък тези хора, които участваха от българска страна, много така последователно защищаваха нашата теза и това е хубаво. Аз не съм бил на конференцията, чел съм материалите. Кои са, ако ги познавате, сигурно ги познавате учените от България, които се занимават с тази тематика, примерно. Ами ето, споменатата вече Иванка Гергова. Да. Да. Има двама колеги от центъра Иван Дуйчев, които пък на тази Калина Минчева се казва, доколкото си спомням, едната от тях от центъра Иван Дуйчев, които се занимават с фотоархива на Асен Василиев. И също изнесоха една много интересна статия. Много интересен доклад, който после влезе като статия от конференцията в Слепче, която всъщност тя се е провела в Демир Хисар 2017 година, съвсем наскоро. Да, има... Само, че вижте, аз така да... Какво да ви кажа сега като филолог? Не обръщам много внимание на политиканството и подминавам или, ако трябва, защищавам, разбира се, българската теза. Какво има да я защищавам, като тя е ясна? Нали? Другата теза не е ясна. Значи, ако някой трябва да се защищава, това са македонските колеги, не съм аз. Разбира се. Приключваме с нашия разговор. Благодаря най-сърдечно на професор доктор Георги Минчев за новите неща, които ни разказа днес в студиото около Слепченския поминик. Този път съм точен. Уважаеми зрители, вие бяхте с предаването за история, култура и геополитика Време за Македония. Една продукция съвместна на Македонски научен институт и Национална телевизия България 24. Очаквайте ни в следващата неделя, 14 юли, от 19 часа. Ако тогава си включите телевизора, значи ще бъдете на истинското място в истинското време. Аз съм Коста Филипов. Благодаря за вашето внимание и ви желая успешна седмица, успешна борба с летните горещини, а специално за сега лека вечер.